Кога е най-подходящия момент да изтеглите кредит? Винаги, когато имате нужда. Винаги, когато искате да развивате допълнително бизнеса си. Когато искате да купите имот. Когато имате собствени средства, но не искате да ги харчите и искате да ползвате евтин ресурс от банката заради ниските лихви. Винаги, когато искате да рефинансирате кредита си. Ние сме вашите хора. Кредитните консултанти могат да ви помогнат във всяка една стъпка. Това дали и колко е притеснително да изтеглите кредит, ние ви гарантираме, че ще ви съдействаме за най-добрите условия по кредита и ще ви дадем най-разумните съвети как да го управлявате във времето така, че да не ви тежи, да се обслужва разумно и да може да го погасите предсрочно. Може да ни намерите на Кредит Център БГ.